С въвеждането на новия режим за издаване на позволителни, брането на гъби в гората се превръща в професия, за което се плащат и осигуровки. Осигурителни вноски и здравноосигурителни вноски в размер на 129 лева 69 стотинки. Алтернативен данък в размер на 30 лева и съответно месечната цена за ползване на гъби и плодове 36 лева. Това са сумите, които се внасят всеки месец, предхождащ месеца, в който лицето ще събира гъби. Ние сме натоварени с събирането на тези суми, но те не са за нас. Внасяме ги по сметките на лицата в НОИ и съответно в държавния бюджет. От горското предприятие уточняват, че всеки би могъл да иде в гората и да си набере гъби за собствена консумация, но ако реши да ги предаде в изкупен пункт, трябва да има съответното позволително. Тези суми се внасят само от лицата, които берат гъби с търговска цел. Контрола, основният контрол е на пункта, където търговците изкупуват гъбите. На тях им е забранено да изкупуват гъби от лица, които нямат такова позволително, и ако изкупуват, те ще бъдат санкционирани. Според инженер Карабов, задължението да се плащат месечни осигуровки и данък не е отказало гъбарите. За месец април сме издали 47 позволителни. Вече има смръчкула, има други гъби се появиха, тя и пролета върви малко по-рано. До момента имаме подадени няколко заявления и за следващия месец. Забрането на диворастящи гъби и досега се е плащала такса в размер на 300 лева за година.